Здравейте всички, които ме гледате. Това е втори епизод на Crazy Bulgarian Gamer Survival. И така, нека да започнем. Последния път оставихме точно тук и аз сега трябва да си направя една врата. Така. Сега. Мога и да снимам на друга игра, ако имате идея. Долу в коментарите може да оставите. Аз не си ли направих меч? Така малко храна да съберем. Че стана нощ. И сега всякакви крипъри могат... Не крипъри, ми... Така... Да, крипъри по-точно, но всички нубове да ме нападнат. Не искам това да ми се случи. Да видим сега. Малко да се разхождаме в този епизод. И така. Ето един скелет. Да, убих го. О, и ми даде лък. Тъй. Малко да съберем дърва. Трябва да си инсталирам два мода. Race Minimap и Timber Mod. Или не Timber Mod, само Race Minimap. Защото сигурно ще се изгубя така. Сега да си инсталирам Race Minimap. Така, ето, даже се изгубих вече. Тук някъде дойдох. Тъй. Само да се намеря къщата. Ще отивам да си изтегля Race Minimap. Тук ли беше моята къща? Да, предполагам, че тук беше. Аре бе, направо. В колко съм тъп, че си изгубих къщата още няколко минути. Къде ми беше къщата, бе? Както и да е. Секунда да се инсталира Race Minimap мод. Знаете ли, че няма Race Minimap за 1.7.2? Значи сега тук си намерих роза, тук си намерих мак. Да съберем малко дърва. Така. Тъй, сега. Не да съберем по-точно дърва, но тук да си украсим. Не по-точно да си украсим. Сега. Това ми се затваря, окей. Тук сега лък не ми трябва, пръчка не ми трябва. Пръчка ми трябва. Тъй, сега. Тъй. И така. Да си направим една работа. Тъй имаме това, но... И ще се отида да си търся кол. Нали така. Това да оставя. Фактите ще ми трябват. Перото да оставя. Това... Не. Дърт може би да ми трябва. Това да оставя. Така. И дървата да оставя секунда. Сега. Тук. Когато се търси къщата, горе имаше кол. Тук някъде. Ето тук. Както виждате. Много бързо давате HP-та.
тук така да чупим. Мога... За сега ще снимам и на друга игра. Тук може би няма други. Така че... Къде ми беше къщата за Бога? Значи дойдохме тук. Сега. Къщата ми е тук, нали? И нали стана добре. Сега. Какво да направим още? Тук леглото нещо се бъгнало. Ще го сложим тук. Значи, сега. Секунда. Да се оставя дървата. Това да си оставя. Да ми останат тези, защото ако умра, нали, вече имам чекпоинт в къщата ми, да ми останат важните айтами, тези неща да ги събера и да ги сложа до моята къща. Така. Роза храст. Това смисъл се забои. Но сега тръгваме на тук, нали? Да не забравим после, че става лошо. Големият проблем, когато играем Minecraft, е да се изгубя. Така става вече много трудно. Така. Охо, паднахме на рая. Пържолки. Ще кихам. Яйце. Наистина ще кихам. Кой е? Вече сме в ада. Окей. Ще... Лов. Къщата ми е там, нали, да се качваме. О, добре, че ми правите яйца. Бая пържолки си взехме. И яйца си взехме. Окей. Сега. Така. Имаме си факли, нали така. Така. Това защо е бъгаво така?
момента е нощ, ама той епизод ще е малко дългичък, така че наслаждавайте се. Сега. Крава ще си убия една крава. Ако ми даде само ми даде пържоли. Чакай сега. Тук имаме осветление вече, брат. Окей. Нямаме си кол. Мисля, че 2 ще стигнат, ама аре да са 3. Секунда. Като съм тук, да оставя тези неща. Пиле, сурово пиле, печено пиле. 5 щети от атака. Значи... ябълка, окей. Това ми трябваше. Вече сме пълен идиот. Така. Какво друго може да се направи в един епизод на Майнкрафт, освен да отидем на лов? Дай, беч! Даде ми тези. Дама. Окей. Сега. Така. Качваме се постепенно. Те от цели ще умреш. Малко лагва. Но в момента снимам се добре високо качество и снимам с висок FPS, висок фрейм. Защото си намерих една програма, която увеличава FPS-та. То се казва Razer Game Booster, нещо такова. Ако искате, ми пишете налично. Сега. Така. Крипър. Значи искам да вземем барут. Примерно. Как се убива крипър? Само да не гръмне. Ела, бе, тапанар. Ела, бе, лайнар. Щях да го убия. Много малко остана. Приближих се, за това не умря. Сега, как ще затваряме тази дупка тук? Сякаш ще му убие, като се гръмне. Значи, следващия епизод правим мина. От сега си планираме. Само да режа това дърво и приключваме. Това беше за втори епизод. Дано ви хареса. Чао!